Аз би казал, че аз съм го предложила на себе си. Мъжете всички искат да бъдат женени. Обаче мъжете имат различна логика от жените. Мъжката логика, щом нещо не е развалено и работи, защо трябва да го променим? Щом живеем заедно и всичко ни е чудесно, защо трябва да измислим някакви сватби, чудеса, толкова всичко остава, загуба на парите, загуба на време, толкова нерви. И мъжете принципно не искат да се женят, не с че не искат да бъде тази жена, просто не виждат смисъл в това нещо. И моя мъж не беше сключен от правила и ние живеехме 2 години заедно. И аз от много консервативно семейство, и моята майка постоянно ми казваше: Наталия, кога ще се жените? Това не е окей, че ти живееш без брак, това е срамотия. Нашите комши, нашите роднини не реагират добре на това нещо. Тя каза това като използване на жена, като аз съм съгласна, т.е. мъж за секс трябва да дава 3 неща на жена. Статус, че тя е негова съпруга, защита, да я пази, ако има проблеми, и финансова грижа, стабилност и сигурност. Закрили в тези неща. Ако жена не получава тези 3 неща, тя се чувства използвана. И един ден аз му казвам: скъпи, чудесно си живеем, обаче искам да имаме брак. Той каза: защо толкова хубаво живеем, защо трябва да разваляме неща? Аз понеже разбирам мъжката психика, казвам: ще разваляме, значи, така трябва, искам да имам брак. И казвам му: имаш месец, и тук важно слагаш срок. Имаш месец на обмислене да ми предложиш брак. Ако не получавам покана в рамки на месец, за мен означава, че не искаш брак с мен и връзка приключена. Взимам си куфар и тръгвам. Трети вариант няма. Той много беше озадачен от цялата работа и малко така го сложих ситуация без големия избор. Обаче след няколко 2-3 седмици получих покана с брак, с пръстеня, с колена, всичко както трябва. И ми каза: мъж ли са за мен? И аз още мислех 1-2 месеца. Не съм му дала, веднага, разбира се. Но след това приех и направихме сватба. Беше в Пловдив много красива сватба. Но мога да кажа, че жените не се страхуват да предлагате брак. Ще знам като жена не е комфортно каквото да ми говорят жени. Тоест има жени, които се страхуват от брак, за това, че при тях семейство се асоциира с нещо ужасно. Наречем, ако тяхните се караха, тя казва: аз само мисля дума семейство, ми идват само асоциация за моите родители. Как живееха зле и се караха. Да, има такова нещо. Обаче те са отделно семейство. Вие сте майка ви, баща ви, вашата майка и баща. Не се страхувайте. Сега толкова различно това време. Толкова много знания имате и може да имате, които вашата майка и бащи просто ги нямаха. Други условия, наречем, моята майка още трябва да се бори за оцеляване и ние нямахме пирални. Помня, че всяка събота неделя ние пирехме с ръцете, варихме някакви големи чанове бельо, така нататък. Да имам храна, имахме градина и работихме в нея. На момента хора нямат тези неща. Тоест има толкова удобство, нямат тези битови проблеми. Нямаш ресторани, нямаш чистачки, сега всичко е възможно. Жена може да работи на хубавата работа, всичко се развива, така че неща, които бяха проблемни за вашите майки, няма да е проблемни за вас. И напоследък искам да кажа една история точно на тази тема. В едно семейство, много обичам да казвам истории, в едно семейство живееше мъж и жена. И тя на всеки път на Гергиев ден правеше агнешко, отгоре отрязвайки коричката на агне. И нейният мъж каза: защо го правиш? Това не е вкусната коричката на агне, е толкова чудесно и ти го отрязваш. Тя каза: не, това е истински правилният рецепт, моята майка правеше така. И така трябва да бъде. Той се очуди и отиват на другата година в гости при майката. И майка прави агнешко и пак така без коричка отгоре. Той казва: защо го правите? Трябва да има коричка, това е най-вкусното. И тя каза: не, това е така правилната рецепта. Ти нищо не разбираш, още моята баба така правеше, така трябва да бъде. И отиват така. Отиват при баба. Баба прави агнешко и пак без коричка, разбира се, отгоре. И той казва: защо го правите? Къде е коричка? Защо го махате? И тя каза: моята прабаба прави така. Не знам, това е най-старата рецепта, така трябва да бъде сигурно. Така всички правят жените. Отиват при прабаба, каза: прабаба! И тя пак дава агнешка без коричка. Тя каза: защо така правиш? Тя каза: така моята баба ми научи. Но защо? Защото тя има много малка печка и в печка цялата лагни не влиза. Тоест неща, които при тях са били актуални, за вас не са актуални. И дайте си право да вярвате в своето щастлива бъдеще, да бъдете различни от вашите майки, баби, независимо, че на тях не им е било лесно, но вие сте различни. Вие имате право да сте щастливи, имате право да изграждате връзката си по нов начин, имате право да казваш: да, мога. Има толкова много знания на тази тема. Така че пожелавам ви от цялото сърце да сте щастливи като жени,
в брака, да развиваме институт на семейство и да раждаме прекрасни деца в нашето пространство на любовта, в нашето семейство.